Добър вечер! Тази нощ по-значителна облачност в отделни райони и превалявания ще има над източната част от страната. През утрешния ден обаче отново ни очаква слънчево време. Главно следобедните часове над централните и източните райони ще има малко повече облаци и на отделни места там ще превали и прегърми. Ще продължи да духа до умерен северо-западен вятър, а максималните температури ще са между 24 и 29 градуса. Над Черноморие ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността, главно по северното крайбрежие, но само на отделни места там ще превали. Температурата на морската вода е около 25-26 градуса, а вълнението на морето ще бъде близо 2-3 бала. Над планините също ще бъде слънчево, но след обяд и с повече облаци. Валежи обаче са малко вероятни. Ще духа умерен северо-западен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е 18 градуса, а на 2000 метра около 10. Над по-голямата част от Балканите утре ще бъде слънчево, повече облачност и превалявания ще има главно в североизточните и в крайните югоизточни райони, а там ще бъде и ветровито. В Испания утре на много места ще има превалявания, придружени от гръмотевици. Над британските острови и скандинавския полуостров ще бъде ветровито с валежи от дъжд на места временно интензивни. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа, както и над Централното Средиземноморие и в северната част от Европейска Русия, ще бъде предимно слънчево и със сравнително високи за периода температури. А у нас от вторник повече облачност ще има над източната половина от страната и над планините. На места в тези райони са възможни и краткотрайни превалявания. Сутрините в котловините на Западна България ще бъдат хладни. Там температурите ще са едва около 10 градуса. Към петък и събота вече ще бъде почти тихо, ще има повече слънце и бързо ще се затопли. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!